Здравейте, уважаеми зрители. Продължаваме разговора с докторът по конституционно право Орлин Колев за конституционните ребуси, които ни предлагат последните изменения в Конституцията. Докато чакаме изключително според мен интересното решение на Конституционния съд, практиката изисква да се вземат решения и вече имаме всъщност за добро или за лошо една конституционна практика по тези текстове. Завършихме с единия от аргументите на президента, който е по-скоро политически, отколкото конституционно правен, за това, че предложеният първоначално от служебният премиер Главчев за министър на външните работи, господин Даниел Митов, е зам-председател на политическа партия и аргумента беше в посока, че доколкото се казва и се прокламира навсякъде, че служебното правителство има за основна задача произвеждането на честни и безпристрастни избори, няма място такава ярка политическа фигура, член на ръководство на политическа партия в състава на служебното правителство. Сега ясно е, че конституционно правно основание няма за отказ. Има такива по целесъобразност по-скоро, нали? Дори ако трябва сме още по-тясно, свързани политическа целесъобразност. Но мен ми се иска да разсеем един мит, който лично за мен заблуждава доста аудиторията и гражданите, че служебното правителство едва ли не прави, произвежда само избори и нищо друго не прави. Служебното правителство, правете му ако греша доктор Колев, по Конституцията на Република България, включително с последните изменения, има абсолютно всички права на редовно правителство, може би с някакви изключително малки изключения. Никъде в Конституцията, аз поне не съм видял, пак ще ви дам думата да ме поправите ако греша, някъде да пишем и служебното правителство не приема законопроекти, не внася законопроекти, не приема решения в една или в друга област. То се занимава само с организационно-техническата част на изборите. Защото знаем, че има и друг орган специализиран, че са Централна избирателна комисия, който се занимава основно с произвеждането, както и районните избирателни комисии и съответно секционните. Точно така. В генезиса на вашия въпрос може да откроим два основни. Първо, трябва да разсеем така насажданата идея в обществото, че служебното правителство организира изборите. Изключително правилно казахте, че основната тежест и организацията на изборите е поверена на Централната избирателна комисия. Следва нашата уважавана аудитория да знае, че служебното правителство или което и да е друго правителство играе спомагателна роля при произвеждането на изборите. Тоест, тук можем да намесим функциите на Министерството на вътрешните работи основно и това е по повод транспортирането на машините, охраната на машините, транспортирането, охраната на бюлетините и охраната на самия изборен процес в деня на гласоподаването. Това е функцията на МВР. Също така, важна функция, но спомагателна, отново подчертавам, ще изиграе и Министерство на външните работи по повод спомагането на организацията на гласоподаването в чужбина. Толкова. Основната тежест пада върху Централната избирателна комисия. И може би да допълним Министерство на електронното управление. Електронното управление, точно така. Заради сертифицирането на машината, видяхме колко е важно така, на местните избори. Точно така, но това по-скоро е дейност, която не трябва да се извършва към момента на избора, непосредствено преди избора, а някакси това трябва да бъде осъществявано ритмично преди избора, та за избора вече да бъде готово. Тоест, машините да бъдат сертифицирани и подготвени и вече нали, да се осъществи транспортирането и така, както се казва, наливането на софтуера за конкретния вид избор. Аз съзирам в това ваше становище, доктор Колев, едно предложение де леги ференда за подобряване на законодателство, защото действително... Оптимизация на работата, на процеса, разбира се. В момента то не е така. Сроковете са изключително скъсени. Аз не искам да вменявам умисъл на народните представители, че нарочно е направено едва ли не да се саботира процеса, но е факт, че
сроковете, уважаеми зрители, в изборния кодекс са изключително стеснени за всяко едно действие, включително и сертифицирането на машините. Нали? Точно така. Не само за машините, за всичко е така. Вярно е, че даже в Конституцията имаме срок, нали, за насрочването им. Доктор Колев много добре знае. Той, нали, не по-късно от 2 месеца от... От назначаването на служебното правителство. Не случайно, нали, в един ден се издават указите за назначаване на служебното правителство, за насрочване на изборите. Всичко това го видяхме, че се случи буквално в един ден. Да се върнем обаче към другите, така бих казал, ребуси, които ни поставят, включително и политиците, не само Конституцията. Станахме свидетели в предходната седмица на освобождаването на председателя на Народното събрание от длъжност, като един от аргументите на оспорващите, за да бъде извършено това действие, че видите ли, председателят на Народното събрание не допуснал незаконосъобразно разглеждането на внесения от част от партиите, аз не бих ги нарекал опозиционни, защото в момента управляваща опозиция практически няма в събранието при функционирането на служебно правителство, част от партиите. Визирам основно Възраждане, БСП и ИТН, на искане за вот на недоверие на служебното правителство. И тук ми е въпрос към вас, доктор Колев, не така ще прозвучи простонародно и грубо. Има ли такова животно, доктор Колев, вот на недоверие към служебно правителство, което ти не си избрал, не си назначил? Единствено това служебно правителство церемониално, защото това е предвидено в Конституцията, пък съвсем отделен въпрос, е положило клетва пред пленарния състав на Народното събрание. Според вас, правилно ли е това? Има ли въобще място на такава фигура? Въпроса и съпътстващите го, разбира се, други въпроси, т.е. основния въпрос и съпътстващите го други въпроси, които поставихте, така будят интерес както от правната теория, конституционната такава, така и от политическата, може би. Най-вече политическа. Но ако ми позволите да направя, да се върна към предишния ви въпрос по отношение на служебното правителство и да разграничим и да разбием този мит, че служебното правителство се занимава само с избори. Вярно, че в Конституцията така е уредено, че основна цел на служебното правителство е да организира честни и прозрачни избори, но това не е единствената дейност, която служебното правителство може да извършва. Следва да кажа на нашата уважавана аудитория, че служебното правителство може да упражнява изпълнителната власт в пределите такива, каквито са предоставени на редовното правителство. Тоест няма никаква разлика. И доколкото помним, и доста решения на Конституционния съд в този смисъл. Точно така. Имаме практика на Конституционния съд, безспорно. Сега на редицата въпроси, които поставихте по отношение на вота на недоверие. Вота на недоверие, както и вота на доверие, следва да кажем, се развиват основно в парламентарната фаза. Като вота на недоверие, вече тук трябва да ги разграничим от вота на доверие, вота на недоверие представлява крайна фаза, крайна форма на упражняване на парламентарен контрол. Като парламентарният контрол е замислен да бъде упражняван от парламента към дейността на правителството. И ако трябва да стесним по-скоро отговора, че парламентарният контрол е насочен, т.е. е форма предимно осъществявана от парламентарната опозиция към правителството, което е избрано от парламентарното мнозинство. И това е нормалната както юридическа, така и политическа логика. Доколкото служебното правителство не черпи своите пълномощия от парламента, а е назначено със всичките му условности от президента, акта, с който черпи своите пълномощия, указ на президента, то тогава парламента, а камо ли опозицията тук, не може да предяви каквито и да е действия, които да са насочени към ангажиране на политическата отговорност на правителството. Защото с вота на недоверие се цели ангажиране на политическата отговорност. Като целения ефект от вота на недоверие е на практика
прекратяване пълномощията на служебното правителство. Да, той е правен, той не е просто политически ефект. Точно така, точно така, точно така. Да, тя политическа отговорността, но механизма е юридически. И ефектът е юридически, ако е успешен, разбира се. Точно така, точно така. Но не, успешен си оставя пиар ход. На каквото бяхме свидетели. На какъвто бяхме свидетели, да, ход. В този смисъл, когато говорим за служебно правителство, не можем да говорим въобще за мнозинство в парламента и малцинство или опозиция, при които следва да се разиграват тези въпроси предмет на вота на недоверие. Защото парламента не е излъчил. Не е излъчил правителството. Сега по отношение на клетвата. Казахте, че и много правилно, това бяхме свидетели всички, че служебното правителство положи клетва пред парламента, а не при президента, както беше по предишния ред. Точно така. Но ако ви беше, ако ви направи, ако така сте обърнали внимание към този момент, председателя, тогава Росен Желязков, вече към днешен ден той вече не е. Народният представител Росен Желязков. Така, Росен Желязков дори и не направи проверка на кворума в момента, в който служебните министри плюс министър-председателя положиха клетва. Ами защото то всъщност това не е решение, което се обсъжда и гласува, и тая проверка на кворума практически е излишна. Точно, нали, така. Да не говорим, че само да допълня за нашите зрители, че нито има обсъждане, нито има гласуване на проект на решение. Всъщност има просто едно церемониално полагане на клетва. Може би идеята е да се покаже как контролът, който ще бъде упражняван парламентарния по реда на въпросите и питанията основно, ще е пред парламента, нали, някаква тежест да се предаде на парламента, който така е има, но така е преценил конституционния законодател в края на миналата година. Такава е нормата и тя беше изпълнена. Абсолютно сте прав. И в допълнение на това, което казвате, ще кажем, само ще допълним, че правопораждащият факт тук е указа на президента. Т.е. от указа на президента служебното правителство черпи своите пълномощия, а не от полагането на клетвата. И в този смисъл, като допълнение, можем да кажем, че чрез този подход президента като че ли искаше да се отграничи от обвързаността си със служебното правителство и да каже, че той не е отговорен, че той не носи отговорност за състава на служебното правителство. А той няколко пъти го заяви. Това е абсолютно недосмислено, така че мисля, че въобще не той можем по да имаме някакви точно така съмнения в това. Нито парламента, нито президента могат да носят отговорност за действията на служебното правителство. Въпреки, че може и част от състава на служебното правителство да са били с или са с известна политическа украса, не може партията, от чието така име и линии са излъчени тези членове на служебния кабинет, да понесе каквато и да е отговорност. Защото такава е разпоредбата на Конституцията и така ги задължава да действат. За мен има още един въпрос, който сега ще ви задам. Ако утре президента по някаква причина свали доверието си от избрания от него премиер, може ли да издаде указ, с който освобождава премиера Главчев, съответно назначеното от него правителство, и да се върви отново към избор на нов? Хипотетично може. Трябва да допуснем тази хипотеза, че е възможно. Допуска го това конституцията. Да, тази няма да е незаконосъобразно такъв. Няма да е неконституционно, ако така стане. Да. Въпросът е тук, че президента би следвало да подходи към замяна на практика на служебното правителство с ново служебно правителство при изключителни обстоятелства. Тоест не може самоволно, просто по лична преценка, без сериозни конституционни основания да се стигне до подобно действие. Да, когато служебното правителство, да речем, дейността на служебното правителство е насочена срещу нарушаване на конституционните принципи и ценности, то тогава разбира се, че президента би имал своето основание, безспорно юридическо и конституционно съобразно, да смени това правителство. Тоест, обаче, кои са тези случаи? Да речем, в сериозни случаи, като, например, когато дейността на служебното правителство е насочена срещу националната сигурност,
срещу народното здраве, срещу териториалната цялост, срещу въобще правата на гражданите и нарушаване на правовия ред в държавата. Ами да, тогава президента би следвало да не допуска подобно действие от страна на служебното правителство. Но тук момент, на който следва да обърнем внимание, е също така, той е технически, но е изключително важен. Президента може да го направи това, но трябва да има готов състав на ново служебно правителство. Не трябва ли всъщност да има по-скоро нов кандидат, който да избере? Точно така. Точно да има готовност така. За нов кандидат, защото не той състава няма как То дори президентът да издаде указ, с който прекратява пълномощията на назначеното служебно правителство. Ако няма указ, с който назначава служебно правителство, ново, то тогава това правителство, чието правомощия са прекратени, то ще продължава да изпълнява функциите си. Това е логиката. Тоест, в този смисъл президента трябва да има нов, готов служебен кабинет. А за да има нов служебен кабинет, то трябва да започне на практика процедурата на ново с консултации с измежду онези десетина длъжностни лица, които могат да заемат позицията на служебен министър-председател, да види каква е тяхната нагласа, те да се съгласат, те да направят проект за бъдещо служебно правителство и чак тогава да се осъществи тази генерална рокада, на практика, замяна на едно служебно правителство с друго от страна на президента. Тоест, не може просто да се събуди един ден президент и да реши да промени правителството. Да, аз разбира се разсъждавам и тези разсъждения ги правим чисто теоретично. Няма на практика за момента, като нали, няма и такива заявки за необходимост от такава промяна. Но аз си мисля и нещо друго и то като така мина и замина в общи линии в рамките на процедурата по избор на сегашният служебен министър-председател. Всъщност президентът е доста свитот към възможности за избор в конкретната ситуация. Ако, нали, не дай се Боже, му се наложи, макар че аз смятам, че господин Главчев е достатъчно разумен човек и, нали, няма да стигнем теоретично, така. Ако се наложи, омбудсмана вече положи клетва като съдия в Европейски съд по правата на човека. Заместник омбудсман нямаме. Заместник омбудсмана подали оставка, няма такъв. Управителя и подуправителите на Българска народна банка, според указанията на ЕЦБ, нали, техните тълкувани на Европейска централна банка не могат и не трябва да заемат министър-председателски пост. Нали, Конституцията не може да казва едно, но пък общностното право казва съвсем други неща. Тоест и те са изразили несъгласие по тази причина. Остават ни единствено двамата заместници на господин Главчев, които по лични причини също отклониха поканата на президента да заемат министър-председателския пост. Тоест, изключително са ограничени възможностите и ние всъщност виждаме колко трудно е на президента да избира от един много стеснен, външно изглежда широк, но всъщност практически много стеснен кръг от лица. Казвам го само за да допълня картината. Тази хипотеза. Искаме се да разгледаме и още един аспект във връзка с предстоящите избори, вече в съвсем, съвсем накрая, буквално може би с едно изречение да ми отговорите. В текста за пасивно избирателно право и за изискванията за избор на народни представители се казва, че за избран може да бъде български гражданин, който е навършил 21 години, не е поставен под запрещение, не е изтърпял наказание, лишаване от свобода. Точно. По памет цитирам. Точно така е. Такъв е текста в първата част. В първото изречение. Второто изречение, което е ново, се казва: за народен представител може да бъде избрано и лице, което има друго гражданство, но е пребивало последните 18 месеца в страната, имаме изискване за уседналост. Някои ваши колеги правят тълкуване, че всъщност това второ изречение допуска за народен представител да бъде избрано лице, което, нали, не отговаря на критериите на изречение първо, а е достатъчно само е живяло последните 18 месеца на територията на страната. Съвсем кратко да ми кажете, смятате ли, че едно такова тълкуване, че тези изисквания не важат за лицата с двойно гражданство, отговарящ на изискването за уседналост, е законно и конституционно съобразно? Наистина можем да имаме сериозни резерви към стилистиката
и езиковите приеми, които използват, които са използвали нашите народни представители при изменението в Конституцията, но дълбоко се съмнявам, че това е била тяхната идея. Тоест, с въвеждането на възможността граждани, които не са само български граждани, да станат народни представители, да изключат и другите условия за избираемост, като касаещи тяхната вменяемост, разбира се, и изтърпяването на наказание лишаване от свобода. Колкото и да имаме упреци към тези нови изменения в Конституцията, условията в изречение първо на 65 следва да се разпростират и по отношение на лицата с повече от едно гражданство, едно от които е българското. Тоест, те не се изключват. Най-малкото, защото систематично второто изречение е поставено в рамките на същата алинея на член 65, а не е в отделна, за да можем да приемем, че това е допълнително уреден нов случай от Конституцията, при който изключва приложението на другата алинея. Аз ви благодаря за това разяснение. Мисля, че беше важно. За съжаление, не остана време. Това ще го направим в отделно предаване. Ще ви поканя специално да говорим за защитата от дискриминация, кои са най-често срещаните признаци като член на Комисия за защита от дискриминация. Просто изключително много конституционни казуса натрупаха и им се искаше да разсъждаваме по тях. Ще ми бъде приятно да бъдем полезни на аудиторията. Благодаря, уважаеми зрители, че бяхте с нас. Пожелавам ви светли великденски празници. Останете с програмата на телевизия СКАТ. С вас ще се видим следващата събота.